Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. При мен в студиото е Валентин Вацев, геополитически анализатор. Добър вечер, господин Вацев. Здравейте. Само да съобща в началото на предаването, че по-късно в края може да видите репортаж за посещението у нас на делегация на Международния секретариат на Интерпарламентарната асамблея по православие. И поводът е 25-та годишнина на организацията в страните членки на асамблеята. Делегацията бе на среща с мелнишкия епископ Герасим, главен секретар на Светия синод. На срещата присъства и ръководителят на делегацията на българския парламент в Интерпарламентарната асамблея по православие, Волен Сидеров. Сега, при нас сте, по принцип се разбрахме темата да е иранското приключение на Тръмп и това ще е основната ни тема. Но днес имаше среща на българския президент Румен Радев с руския му колега Владимир Путин в Русия. Общо взето, от срещата стана ясно, че Путин очаква и Борисов до дни, за да обсъдят енергийните проекти. Това май стана ясно, но... Но това не може да е голяма новина. Не е голяма новина, но... прочетох, че от 10 години не се е срещал български президент с руски, което може би това е новината. Иначе самата среща новини не произведе, освен това, че чакат Борисов. Факта, поставен исторически, да, е новина. Там български президенти не са ходили. Но иначе няма нищо странно в това. А в това очакване на премиера Борисов, какво да очакваме от очакването? Там ще видиме, но първо трябва да си спомним, че в Русия от време на време, като отиде човек, го привикват да почне да прави разлика между пропаганда и реалност. Те усещат къде е реалността, къде е пропагандата и са хора на реалността. Те много добре знаят, че във България на този етап и вероятно още дълго време ще бъде така. Министър-председателят е този, който определя основните ракурси и тенденции в политиката, че президента, ако да би искал, би можел и той да го прави, но това се прави по-трудно, по-бавно, по-дълго. И затова президента беше с ролята посещение по повод 140 години. Президента беше уважен с всичките там атрибути, които се полагат на един президент. Но реалната политика все пак предстои да бъде обсъждана с главата на изпълнителната власт. Аз тук специално ще подчертая, че можеше и да не е точно така. Сега, отношението към политиката на българското правителство в Москва не може да нарека политика на любимци. Те не се отнасят към Борисов към любимец. Но те го приемат какъвто е. Разбират, че той прави каквото може, че балансира, че той не е русофоб в никакъв случай, че политиката му е такава, каквато днеска той може да я води. Те биха уважили друга политика. Ако друг български политик заяви, че е против санкциите срещу Русия, ако заяви, че новото място на България в Европейския съюз трябва да е съвсем друго, ако българския държавен глава заяви, че е време да напускаме НАТО, това би било истина, между другото, те веднага ще отбележат и ще уважат такава позиция. Не, може да изискват чак толкова смели приказки. Те не могат нищо да изискват. Те не могат да изискват нищо. Но могат да очакват. За сега само очакват. Не е ли смело и очакването за такива думи от президента, че напускаме НАТО? Точно от този президент вероятно не можем да очакваме. Но това е в националния интерес и аз съм сигурен, че все някой президент, ако не този следващия, ще постави реалния проблем. Къде отиваме ние с НАТО? Но това е дългата, голяма политика. А специално за срещата, за мен е това, което стана, можеше да бъде очаквано и трябва да бъде разбрано. Струва ми се, че президента можеше да отиде с малко по-плътен, по-наситен пакет от концепции и идеи, за да тежи като държавен глава. Но в Русия знаят, че в България държавен глава е държавен глава, но изпълнителната власт върти процесите. И то е за... Затова голямото очакване на няколко пъти беше споменат. Голямото очакване е към Борисов. А вие какво очаквате? Ще се случи, когато тази среща бъде осъществена? Аз мисля, че няма да се случи нищо особено. Работата е там, че Борисов е поставен в крайно неудобно положение. На Борисов сърцето не му дава да се топорче на Русия, а той вече не успява да крие как е възхитен от Путин. Че и коалиционният партньор не му позволява да се топорчи на Русия. Освен това, той е с такава коалиционна формула, че той и да иска, няма, не би имало как да стане. Но так, Борисов... Натака няма да и се хареса да се... Да, това е особеността на днешната коалиция, че там няма демократи от този тип, който ние си спомняме.
от близкото минало. Така че Борисов и съдържателно и формално не би трябвало да бъде антируски. Сега, от друга страна, той не би могъл да направи нищо сериозно, тъй като моментално ще му извият ръцете, откъдето трябва. България е член на НАТО. В България има много мощна проамериканска групировка, има проамериканско, политическо, културно, медийно лоби. Борисов е длъжен да се съобразява, ще му трябва всичките нерви, ако има такива, за да удържи напрежението. С други думи, аз не очаквам никакви революции. От... Ясно е, че ще бъде атакуван, ако отиде и двамата с Путин си стиснат ръцете за български поток, газов поток и за АЕЦ Белене. Но... Те ще си стискат ръцете колкото искат, за радост и на двамата. Нали? Само няма да се целуват. Нали? Но не е много мъжко. Не е мъжко поведение. Макар, че зависи. Ако си френски президент. Сериозно, аз не очаквам Борисов да пробие някаква бариера в отношенията с Русия. Затова иска друг тип нагласи, друг тип култура, друг тип ангажименти. Разбира се, че е по-добре да отиде. Разбира се, че е по-добре да покаже в Русия, че ние, оставяйки си членове на воинстваща групировка, която се кани да воюва с Русия, все пак не сме заинтересувани от конфликт с Русия. Това никак не е маловажно. В момент, когато български въоръжени сили се готвят за въоръжен конфликт с Русия в региона на Черноморе. Къде са тие с тези сили? Те въобще останаха ли български въоръжени сили, че чак да бъдат подготвени за... Официално не имаме въоръжени сили. Нека да не говорим какви са точно. Нали? Но имаме въоръжени сили. България е достоен член на НАТО, което се кани да влезе във въоръжен конфликт. Над Черно море ще дежурят, ще дават бойно дежурство. Британски военни самолети, да. Български кораб, ако приемем, че имаме такъв, нали имаме един кораб. Що не вземат Плевнелиев на визитата на Борисов да хвърли две пиратки пред Кремъл и да се приключва и да... Аз не бях мислял, това е много творчески ход. Да, Плевнелиев може да свърши хубава работа. Две пиратки и готово. Най-после някаква ползи от Плевнелиев. С други думи, за да закръглим тая тема и да я оставим, става това, което можеше да очакваме, ако не зависим от пропагандата, която сами произвеждаме. Просто нека да бъдем в реалността. Добре. И все пак премиера имаше така доста смел ход, като не експулсира руски дипломати. Това беше хитро. Въпреки натиска от точно тези лобита, които визирахте, американски лобита, медии. Между другото и вашата партия има заслуга за тая работа. Само че сюжетът е малко по-широк. От една страна той върна българския посланик от Москва, което в практиката на дипломацията означава просто, че след една крачка ще скъсваме отношенията. С намигане, предполагам. И веднага след това заяви, че ние няма да гоним никого, за да разберат Москва, че вижте как го играеме. Те отбелязаха, това е заслуга на Борисов, да извикаш българския посланик от Русия уж за консултации, за да не може никой да те пита как се отнасяш ти, и след това веднага да кажеш, че няма да гоним никого. Да, аз подозирам, че новите коалиционни партньори на ГЕРБ също имат пръст в тая сценка. Едно тогава господин Сидоров излезе публично, каза, че е абсурд да се гонят руски дипломати. Докато пък господин Цветанов, който е дясната ръка на господин Борисов... Господин Цветанов е дясната ръка на други сили, да. Не само на Борисов. Но ГЕРБ е сериозна организация със сложни конструкции вътре. Да, мисля, че хората помнят всички тези неща. Да преминем тогава към другата тема. Да. Иранското приключение на Тръмп. Така съм го заглавил, защото сега ще започна с хумористичната част. Съединените щати, от сутринта е новината, Съединените щати поискаха от Иран мащабни промени срещу вдигане на санкциите. И заплашиха ги с най-тежките санкции в историята. И Майк Помпео, държавният секретар, е изборил 12 изисквания към Иран. И казвам, че са доста забавни, защото ми се струва, че просто не е сериозно. Предполагам, сте запознат с 12-те изисквания. Да, разбира се. След обед ги четох отново. Не са ли? Не, малко... не, половината от тях звучат сериозно. Другата половина е в чест на институцията, където той ги провъзгласи. Това беше в Heritage Foundation. Също, щатите отдавна не са в позицията на тези, които ще удрят по масата и ще заплашват. И даже иранците им отговориха, че няма да стане. Не,
тук има нещо друго. Да прекратят, да. Вижте, нека да се върнем към корена на проблема. Русия в Близкия изток има позиции. Те се увеличават и се разширяват. Позициите на Русия включват и тактически партньор в лицето на Турция, сложен партньор, но той е тактически партньор. С други думи, аз не знам утре какво ще стане. Защото Турция не може да спре да населява, да се грижи за Африн и не може да спре да се безпокои Ердоган, имам предвид, от кюрската активност на южната граница на Турция. Втория партньор, който е стратегически партньор и особено важен, това разбира се не е Сирия, тъй като от Сирия останах само една гола въоръжена сила, която обаче воюва добре. И не е Хезбола, защото Хезбола е, все пак не е държава. Това е Иран. И нас, мене ме интересува как се отнасят към стратегическия партньор на Русия в САЩ, защото всъщност става дума за отношенията между Русия и САЩ в Близкия изток. Аз не вярвам да могат да направят нещо специално на Иран. Иран са готови за всичко. Те се готвят за война, откакто са свалили Мохамед Реза Пахлави от революцията на аятоласите. Второ, трябва да помним, че те зад гърба си имат или 3 или 4 хиляди години държавно-политически живот. Да, това е страната с най-стара политическа култура. Казано на сегашен циничен език, те могат да те купят, да те продадат и пак да те купят, но по-евтино. Те са способни да надхитрят и да надцакат всеки, буквално всеки. Нямаме време да разказвам как на времето участваха в свалянето на Картер. Дори бизнесмена Тръмп. А бизнесмена е безпомощен симпатяга. На фона на 4000 годишната политическа култура на Техеран. Това е Персия. Те там го умеят и не случайно, много показателно, те го нарекоха човекът от пазара. И как мислите, че ще приключи това приключение на бизнесмена Тръмп? Тръмп е в двойствена. При положение, че неговите санкции не се харесват и от европейските партньори на щатите. Първо с Европа, той след една крачка ще изпусне инициативата и ще стане крайно неприятно, защото ще стане очевидно, че нито Франция, нито Германия не са единодушни с него по въпроса за санкции. Те ще приемат санкциите, но ще продължат да не ги спазват. В Европа го умеят това нещо. Второ, трябва да си спомним, че пред Heritage Foundation, където той, пред фондацията наследство, където той май формулира всичките 12 искания, половината от които са напълно нереалистични, но в Heritage Foundation вижда да слушат такива работи. Това не е точно Тръмп, тъй като истинският Тръмп е преди изборите. Той сега се запознава с американската политика отвътре, от вътрешната стая, от към кухнята. И трябва да минава през зиглени уши. В момента той зависи до много висока степен от дясно-консервативната половинка с ястреби населена в републиканската партия, тъй като няма свои кадри. Той няма как да има свои кадри в политиката. Той не е завършил Итън, за да има телефонен бележник с политици, които да покани да работят с него. Бизнесмен, строител. Богат. Той изпадна в зависимост от най-големите ястреби в обкръжението си, но той от друга страна мъжки се бори. Той воюва и според мен той не е толкова заинтересован от война с Иран. Там голяма роля играе Израел в момента, което не води до никакви добри резултати за Израел. Работата е там, че Израел в момента се държи като главна геополитическа стратегическа сила на Близкия изток, като в спетката слага зад гърба си и САЩ. С други думи, от Тел-Авив са напълно способни да предизвикат война и да вкарат Америка в тази война. А американският политически истеблишмент съвсем не са луди, наивни и безотговорни. Те знаят кога ще им бъде полезна една война и кога няма да им е полезна. Тоест, яростните закани на американския истеблишмент към Иран са 50% най-малко пропаганда. В момента те не са готови за истинска война, защото Иран разполага със страшно много възможности да усвоити всички сметки. Освен това, Иран има двама. Общо взето 12-те искания са един вид, така да ги обобщим, предайте се. Защо вие не умрете до довечера? Да. Бихте ли се удавили до довечера? Затова ги определям като забавни, нали? Един вид самоубийте се. И всичко ще е точно. Но точно това няма да стане, защото който се е хванал с Иран, добро не е видял. И умните хора в САЩ, те го знаят това. Второ, Иран има зад гърба си Китай.
който според някой е готов да изгради военна база близко до Ормуз, а според други и според мене вече е изградил военната база. Китай има военна база в не много далеч от тия земи, в Джибути, в френска Сомалия. Китайската военна база е до американската, на 11 километра. Така. Китай е сигурен стратегически съюзник на Иран, а те знаят как се гради стратегическа политика. Втория, всъщност първия, защото е по-въоръжен, е Русия. Така че можем да не се безпокоим за Иран. Аз се безпокоя Китай... повече за това как ще завърши конфликта вътре в американския естеблиш. Само за един конфликт. Само за Китай една скоба, тук държа една статия много любопитна, че в крайна сметка Китай ще се възползва перфектно от ситуацията и даже ще се опита да наложи юаните като валута при търгуването с петрол от цялата защо ситуация. Защо бъдеще време или статията, която цитирате, е стара? Първо, Китай много отдавна печели от тези конфликти. Статията от днес. Значи, би трябвало да знаят, че от средата на миналия месец Китай вече прави политика на евро и юани, на петролни юани. Да. Те правят, което е върха на наглостта, но когато китайците го правят, е разбираем. Те си позволяват фьючерсни сделки с юани за петрол, което е истинската атака срещу долара. И тези действия на Тръмп допълнително утежняват положението на щатите и на долара в петрола. Вижте, откакто е дошъл Тръмп, когато аз признавам, че и досега харесвам като интенция, като обещание, като поглед за бъдещето, Съединените щати преживяха най-голямата си катастрофа в международно политически план. Нищо не върви. Те загубиха позиции в Далечния изток и в Близкия изток и в Средния изток. Да му бяха спрели достъпа до Твитър вечер и всичко щеше да е добре. Не. Когато срещу тебе е CNN, единствената ти надежда е Твитъра. Лошото е, че ако нямаш какво да покажеш, че CNN не може да ти помогне. Тоест, не толкова Иран е в сложна позиция. Тръмп е в сложна позиция. Той е длъжен да отговори на натиска на крайно десните ястреби до година Израел, което не би имало нищо лошо, но това го вкарва негов беля. И ако може да не се скара с Путин. Това е прекалено сложно. Тук би се объркал и Кисинджер. А до вчерашния строителен магнат Тръмп вероятно вече няма и полезни ходове, което е много важно, но ние не го казваме. Мисля, че на есен, ноември може би, има частични избори, междинни избори. Междинни, ама ще трябва да изберат около 30 губернатори. Нали за разбирате кой е губернатор в САЩ? Това са регионалните началници. Ще подменят долната камера до много голяма степен и около 2/3 от Сената. И ако Тръмп загуби тези избори, ако неговата партия загуби тези избори, той ще стане куцапатка. Ама двойна, за двата крака куцапатка, ще стане чучул. Това е победа на Хилари Клинтън. И тогава или пада, или започва да изповядва да падне, тяхната политика. Но ще трябва да слуша, да, именно да изповядва политиката на своите противници. Значи, в Америка има интелигенция, има умни анализатори. Това не са само уличните демонстранти, които реват по улиците. Там има мощен политически елит, който вижда всичко и не прощава. Американската критика не прощава и по-малки слабости. С други думи, аз подозирам, че едната причина Тръмп да дава вид, че се готви за война срещу Иран, което, повтаряме, би било безумно. Иран не може да бъде победен без ядрено оръжие. А който употреби ядрено оръжие, вие разбирате какво става с него. И по никакъв начин Израел не може да го победи. Това са несравними неща. Но Тръмп, вероятно, е принуден да показва готовност за военен конфликт с Иран. Първо, за да покаже, че е готов срещу руската агресия да се противопостави и да възвеличи Америка отново там, където винаги е била Велика Близкия изток и където изпуснаха, благодарение на Бжежиневски, не на Кисинджер. А втората причина, която е по-човешка, по-разбираема, по-американска, това е идеята, може би на всички американски президенти, че колкото и да си зле, една малка победоносна война помага винаги. Тоест, ако той направи малка победоносна война в Иран, той ще победи, неговите хора ще победят на изборите, на междинните избори. И от тук нататък може да прави каквото иска. Защото той не е неуспешен президент. Той има реални успехи в американската икономика. Той успя да не се скара с Русия.
Добре, той не беше ли такава идеята и с Северна Корея? Малка победоносна война, видя се, че няма да се получи точно така. В последния момент му казах истината, че Северна Корея не съществува геополитически. Че Северна Корея е, всъщност е регион на Китай. И да се караш със Северна Корея означава просто да отиваш там, където не са те канили. Америка умее да воюва, но воюва само когато има нужда. И сега, ако му кажат истината за Иран, тогава къде може да се премести тази малка победоносна война? За изборно ползване. Много труден въпрос, не знам отговора. Но той ще трябва да воюва някъде с някого. Може би срещу Уругвай. Има такава държава. Няма да сме ние няма да воюваме с никого. Той би могъл, например, да се опита да усложни отношенията с Китай. Защото главният противник, той го обяви много отдавна, още преди да стане президент, това е Китай. Те желаят да си върнат индустриалните мощности, които сега се преселиха в Китай, което означава да се индустриализират вторично, като в Китай са яростно против и те казаха ясно, че те искат ние да спрем да се развиваме. Само да посмеете да опитате. Китай може да реагира по много начина. По най-простия начин е да усложни ситуацията около Тайван, но така, че други да са виновни за усложнението. Китай го умее това нещо. Второ, наистина да активират базата си на Ормузския пролив. Според мен те имат вече база там, но тя е замръзена. Трето, могат да ускорят за изграждането на своя копринен пояс. Китай има огромни възможности, но особеността на китайската политика е, че те не обичат да ги афишират. Например, аз ги подозирам, че те лъжат. Да. Те лъжат за реалното си икономическо състояние. Като икономически показатели те са по-добре от САЩ, но никога няма да си го признаят. Китайска душа сложна. Сериозно, който вкарва Америка във война с Иран, предизвиква много голяма беля и то не е толкова за Иран, колкото за самата Америка. И умни хора в Съединените щати го разбират и го пишат. САЩ това не е само Heritage Foundation. Там имат чудесни анализатори, които пишат съвсем ясно за какво става дума. В Иран са готови за война. Освен това, те се отнасят спокойно, защото знаят, че никой няма да посмее. И правят неща, които аз не бих одобрил, макар че кой съм аз, ще да одобрявам. Те си позволиха, и това е истина, те обстреляха Израел. Обстреляха израелски позиции. Сега не знам от Хизбола дали питаха в Техеран може ли или не може, но дадоха формален повод на Израел да ги бомбардира много ефективно. Според мен стабилните фактори в Съединените, отговорните фактори в САЩ, както и Русия, не биха приветствали една някаква такава непланирана война между Израел и Иран. И ако Китай се възползва от иранското приключение на Тръмп по чудесен начин, Европа може ли да се възползва? Освен да казва, че... Да, аз мисля, че... Освен да пуска, нали, заявки, че се еманципира леко, може ли да се възползва и... Да, отговорът е положителен, но не е за днес. Това е въпрос на много близка тенденция. Днешна Европа по-скоро ще решава махленските си проблеми от днешния ден. Макрон ще се бори за това Франция да бъде приет в центъра на европейския прогрес, тъй като ядрена сила. Меркел ще напомни много деликатно, че все пак без германската икономика няма и Европейски съюз. Германия и Франция са коляновия вал на Европейския съюз. Винаги е било така, само че доскоро не се виждаше заради Англия. Така е замислен съюз. Съюзът е замислен без Англия. И не случайно Англия влезе в съюза много късно и с големи колебания. Така че, обаче работата е там, че в съюза, в Европейския съюз се носи една ерес. Един призрак. Призрака на европейското НАТО. Може ли си представите ужас? Европейско НАТО. Как го превеждаме това? Европейското НАТО е НАТО, но без англосаксонския свят. И то, това не е толкова лошо. И пак тук... Не, да не даваме пръст... оценки. Да говорим само за реалността. И тук пръст отново има до някъде Доналд Тръмп. Путин има пръст. И Тръмп има. Тръмп постави бизнесменски въпрос. Путин е просто виновен за всичко. Тръмп е човека, е който каза, че им писна да плащат за НАТО. Точно така. Той каза, до кога ще ви плащаме сигурността? Да, това каза Тръмп и оттам започна все повече да се говори за европейска армия.
Точно така. Наскоро госпожа Меркел заговори за Европейско НАТО. Дори си позволи нещо чудовищно. Аз отначало не повярах на ушите си. Европа вече не може да разчита на Съединените щати за своята сигурност. Това не е ли скандал до Бога? И това го говори не германски комунист и не френски десен, госпожа Меркел, винаги уравновесена, спокойна и мъдра жена. Която ходи да се среща с Путин. Сега, тук веднага се появи един... Който вече не е чак толкова виновен. Не, той е виновен, но той е виновен и за още нещо, че развръщава госпожа Меркел. Подозира се, че той има някакви особени козове пред нея, срам ме да кажа какви, но там има някаква химия. Меркел не му противоречи, а когато е принудена да му противоречи, е с разбито сърце. Тя не обича, но се налага понякога. Вие сте прав, Путин е виновен за всичко. А конкретно в Европейския съюз нараства разбирането, че ние с Америка няма да се караме, но нашите въпроси, че си ги уреждаме сами. И че ние ще трябва да можем да поддържаме здрави икономически отношения с всички, които са изгодни за нас. Включително и Иран. Може би затова в Иран се отнася така спокойно към напъните да бъдат изолирани от световната политика. Просто Европейският съюз вече залага до чувствително по-голяма степен върху собствения си икономически и исторически интерес и двигатели на това са по свой начин Франция и Германия. Значи, вижте, това не ми искам да се отклонявам, но тук... Започнаха ли те да се оглеждат в вечно виновния? Посочения за вечно виновен от Съединените щати разбрата, Путин, особено там, след началото на иранското приключение. Там разврата тече отдавна. Значи, това може да се излезе накрая и триъгълник. Берлин, Париж, Москва. И за да не стане така, са насочени всички усилия на англосаксонския свят. И с това да завършим, тъй като вече сме към края. Как предполагате ще приключи иранското приключение на Тръмп? Просто някой ще му подскаже, че греши. Около Тръмп започнаха да се събират... Или напротив, ще продължи твърдо главо. Не, това би било пророчество. Това се пази от пророчество. Аз не умея да пророкувам, но виждам как около Тръмп от една страна се събраха все пак отговорни политици, които ще го предпазват от откровени глупости. От друга страна, върху Тръмп има чудовищен, яростен идеологически натиск. И аз не знам колко ще издържи този човек. Може би трябва да пита жена си, която се оказа корава жена. Сериозно, в края на цялата работа, мисля, че дори и да започне въоръжен конфликт с Иран, той ще заведе всички участници в задънена улица, а Иран ще бъде на печалба от тази работа. Благодаря ви, господин Ваце, за това участие. Благодаря и аз. Накрая на предаването, уважаеми зрители, вижте репортаж за посещението у нас на делегация на Международния секретариат на Интерпарламентарната асамблея по православие. Поводът е 25-та годишнина на организацията в страните членки на асамблеята. Всъщност, по-късно в програмата ще видите този репортаж. Анонсирам ви го. Поводът е 25-та годишнина на организацията в страните членки на асамблеята. Делегацията бе на среща с мелнишкия епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод. На срещата присъстваха и ръководителят на делегацията на Българския парламент в Интерпарламентарната асамблея по православие, господин Волен Сидоров. Сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на целия екип ви желая приятна вечер.